Още през нощта заваля в цяла Южна България, а по-късно през деня валежите обхванаха цялата страна. Сняг валя и в София. От сутринта улиците се почистваха. За сега в страната няма затворени пътища, въпреки че движението е трудно и е с вериги. Най-тежка е ситуацията в Родопите, където новата снежна покривка е повече от 20 см. Освен с дебелината, снегът в Смолян изненада и с цвета си бледо-жълт. По магистралите няма заледени участъци, но през деня се образува киша, която усложни пътната обстановка. Закъсали камиони блокираха движението при Княжево в посока от София към Перник. Последваха километрични опашки от автомобили и изнервени шофьори. Колоните от аварирали камиони затрудниха сериозно трафика по пътя. Силният снеговалеж допълнително влоши пътната обстановка, а шофьорите на леки автомобили бяха принудени да чакат с часове. Да отклонят тези тирове, то не може вече да се търпи. От Русе съм тръгнал сутринта, тук повече от час. По искане на Столичната община, тази сутрин пропускането на тирове по пътя е трябвало да бъде спряно заради аварирал тир. Камионите обаче били спрени само до обед. Шофьорите на камиони търсеха причината за километричните опашки в липсата на снегопочистваща техника. Просто машините не излизат на време. Или началниците не си гледат работа, или работниците се скатават. Обилният сняг и неопесъчените пътища доведоха и до няколко верижни катастрофи по пътя в обратна посока от Перник към София. И за още един инцидент на пътя, 5 младежи